Аз съм Давид Александров и мисля вече да правя по-нови видеота и другата година, май 2017, ще почакам и Каринката вторият сезон и оттам като излезат някои видеота, ще направя, разбира се. Който обича много да гледат моите видео, да се абонира също и дните, които мога да ви правя видеота са понеделник, вторник, сряда и петък. Мога да ви направя видеота. Всичко е нормално, хора? И аз бях се срещнал с Рикардо Юлиано. Той е мой братовчет. Ония ден се срещнахме. Също нови клипове направихме. Също той дойде пак в нас. Също пак нови видеоклипове ще правим. И очаквайте утре или сега към нещо. Към 6 към 7 и нещо. Да ви направя на ново видео. Чао, хора! Ако ви харесат видеотата, натиснете лайк. Ако искате да се абонирате, абонирайте се, хора. Чао!